обича и ще я издам. 6 месеца минаха, но кой брои? Ще я пусна след празниците, нали? Феновете викат: лъжеш ли пак? Аз им казвам спокойно, ще дойде тоя влак. Сина на пустинята 2, ей сега ще се издаде. Събирайте пари, това не е шега. Сина на пустинята 2, повярвайте в мен, веднага след празниците ще е тук съвсем. Коментари в мрежата, споря всеки ден. Уейн, къде е книгата? Чувам го по мен. Обещания валят като дъжд в пустиня, но не вярват в мен тези малки гъдини. Не бъди скептик, дай ми шанс. Аз съм издател, не просто шут за танц. Книгата я пиша, но муза ме държи. Малко търпение и ще видиш чудо, нали? Сина на пустинята 2, ей сега ще се издаде. Събирайте пари, това не е шега. Сина на пустинята 2, повярвайте в мен, веднага след празници